Здравейте, потребители на Xbox 7, аз съм... По-скоро аз съм Денисчо. Аз съм Харт от RP Games BG. Абе ти си, да не казвам кой. Будилчо. Сега ще започваме Майнкрафт диаманти. Да знаете, че Димитър Шарков, който няма да му дигаме кафтос. Дигни. Дигни. И диги. И те страшно ни дразнат и заради това Ще правим едно сезон на Майнкрафт Емералди. Сори, че има само един епизод на Майнкрафт Диаманти, но ще правим втори сезон. Или... Не, просто започваме от начало оцеляването. Да, много ясно, Да, че много снимаме. ясно, че снимаме. И започваме. От начало и мислим да изключим командите. Да, те. Добре. Без команди и без село. Без село, без нищо, да. И сега започваме да оцеляваме. Като готините хора, като не с прота. Чакай, аз поделя екрана, бе, да гледам. Да, да ни цепи още повече като... Добре, нека ви сте. Да, хора, клиповете не струват. Чакай, че почна да ни цепи от вас. Направо. Да, от Не вас. струва. Чакай сега го правим, бе, само не разваляте клипа. Нали? Направо, дете снимате. Да, снимаме. Денис, вие не снимате Майнкрафт, вие снимате детски сериал. Снимате! Да ни казвам. Това. Хора, почна ни лаги от вас, бе. Направо. ви лаги. Почна да ни лаги от вас, бе. Вие не сте споделили нищо, е. Защото ни звъннахте. Па на компата на Денкта е малко такъв. Те би трябвало да ни лаги толкова много. Да, бе, че не виждам мишката, бе, брат. Абе. Брат, не виждам мишката. Дай са. Ти няма да стане. Ще стане то с Митко. С Митко. Тъпото зомби ме са хваната. С Митко. Омага. Сменихме си мъглата. Пукаме. Омага, бе. Хора, ние ще затваряме. Защото те... Омага. Затваряме, хора. Да. Защото много ни лаги като... Говорим. Като Не гъс. дейте да снимате. Какво правиме? Седим и... Не да вижте някой сървър да играем тримата точно. Добре да снимаме у сървър. Ама обаче трима. Да, тя прилицата стана на гъс. Мълчи, хората да слушат, Ние ти няма качен в нета. Хора, ако играем, аз ще снимам. Що? Снимай де. Тома няма ни лаги. Добре, Сашко, ти ще снимаш. Добре, ама го видим с кой ще снима. С какво трябва? Няма снимам с камерата пред вас. Кой снима